Нека да те чуем. Много готино дете. Фан факт, има едно видео с 1,5 милиона лайка в Инстаграм. Благодаря много. Поздравления за това, което направи. Много майсторско изпълнение. Все пак ми е любопитно какво не изсвири. Аз изсвирих Гранд Овертюра на Мауро Джулиани. Мен лично ме разтърси, много ми хареса да излезеш на сцената. На България търси талант, но не като певец, а като инструменталист. Аз няма да скрия, ти знаеш, че съм голям твой почитател. Първо искам да започна с нещо съвсем различно. Искам да помоля да поздравиш твоите родители за възпитанието, което са ти дали. Защото е наистина в последно време рядко срещано, толкова млад човек и толкова възпитан. Но ти наистина си голяма звезда и страшно много хора те харесват и още по-впечатляващо е, че са от всякаква възрастова група, не само тинейджърки и красиви момичета. Благодаря, че имах възможност да те гледам така на живо, аз много обичам да те гледам. Благодаря много. Моето мнение е това, че ти тук не си дошъл да пробваш, Филипе. Ти тук дойде да се изфукаш с това, което прави. Аз ако бях 15 годишно момиче, цялата ми стая щеше да е в твои плакати. Вече и аз съм ти почитателка. Не може ли нещо да чуя какво пееш, защото те много те хвалят, че си певец? Какво да изпея за вас? Една моя любима песен на Джеймс Браун. Да! This is a man's world. This is a man's world. Мисля, че... О, чай, не, махни, не, чакай. But it would be nothing, nothing without a woman or a girl. You see, man made a car so to take us over the road. Man made electric lights to take us out of the dark. Man made a boat for the water like no one made the ark. This is a man's world. But it would be nothing without a woman or a girl. Филипе, толкова си готин, толкова си чаровен, толкова си скромен, толкова си талантлив. Аз ти пожелавам никога, ама никога славата да не те прехвърли в някоя друга планета и да не се главозамаеш. Пожелавам ти го от сърце. Едва на 15 си, това трудно се преглъща на тая възраст. Нека да чуеме, какво да чуваме, да кажем силно. Да!